Да. Няма 2, 4, 6, 8, 10, 12 камери. Благодаря. И благодаря на всички, че са дошли тук и толкова хора, аз не очаквам. И тая гледка ми напомня горе, една снимка имаше от разкопките. Зад тарабите, тук имаше тараби и народа с калпата, с гугли, с бомбета висят по тарабите да гледат разкопките там в южната част, как ги вършат. И очакват да видят как ще излезе отдолу на Левски провод. Чуем гласът на самия Николай Хайтов. Във всички хора, всички дейци, без изключение, като почнем от Раковски, който е великан, има по нещо човешко, има някаква слабост, която те стъписва. При Левски такова нещо нема. Не мога да намериш толкова да се хванеш, ама толкова. Може да има по-храбри от него, сигурно има. Може да има по-големи организатори от него, сигурно че са намерени. Гарибалди е бил такъв голям организатор. Аз говоря в световен, не в български мащаб. В български мащаб вече няма какво да приказвам. Може да има фанатици на делото, може да има всекакви. Но чисти хора като него, мога да ви го кажа, без така захласване, защото аз гледам нещата много трезво и реално, такъв човек няма в света. На мен не ми е известен, доколкото аз съм чел биографии на велики, големи хора, реформатори и така нататък. Няма. И зато и тогава, 2-3 години още след смъртта на Левски, когато говорят за Левски, го наричат светеца Левски. Писмата. Тези, които са го познали. Светеца го наричат тогава. Аз хубаво така се оплакнах с тази светена вода, която идваше от Левски. Така да ти е драго. Такъв пример. Искам да поканя Александър Хайтов и колегите от Общински съвет Данчо Хаджиев и Ангел Джамбаски за откриване на възстановената паметна плоча на Дякона. Искам да прочита надписа, тъй като отдалече не се вижда. В олтара на тази църква, според народната памет и редица научни данни, родолюбиви българи са погребали през 1873 година апостола на свободата Васил Левски и еродякон Игнатий. Моля уважаемите граждани да заповядат, да запалят по една свещ. Панахида и освещаване на плочата ще изпълни негово преосвещенство Деволски епископ Теодосий, викарий на светия патриарх Максим, протоиерей Михаил Милушев, иерей Георги Спасов и протоиерей Георги Спасов.